Добро утро, не сме се виждали отдавна. Просто предната седмица беше някакъв тотален хаос с около 1500 км препътуване из България. Снимане на 2 видеоклипа, 3 дни снимки и не е останало изобщо време за снимане на видеовлог. Но тази седмица съм решил да наваксам с малко повече материал. Нямаше и фотограф и толкова, разбира се, защото събота неделя бях толкова скапан и изморен, че реших изобщо да не сядам пред компютъра, да не пипам фотоапарат, за да мога да съм пълноценен тази седмица и да наваксам. Тази седмица ми предстои много време стояне пред компютъра съответно. След натоварена снимачна седмица винаги следва натоварена седмица пред компютъра. Трябва да монтирам доста неща. Трябва да предам и доста снимки, но ще гледам да съчетая това с излизанията, които имам и записите на този блог, защото не искам да ви оставям без съдържание. Колкото и малко хора да ме гледате, около 214 човека са се абонирали за канала ми все още. Надявах се вече за това време да са малко повече, но пък аз не съм толкова редовен със съдържанието, така че мисля, че е напълно оправдано и нормално цялото това нещо. Така, 9 сутринта, бърза закуска и след това излизаме по задачки. Преди това нека да видим все пак малкото материал, който успях да снимам предната седмица от видеоклиповете. Днеска снимаме, както виждате, на зелен екран. Видеоклип, разбира се, няма как да ви кажа на кой е, знаете как стоят нещата. Плоски работи се светят лесно, кръгли работи се светят трудно, без да рефлектира. Се случва един път, няма да вярвате. Снимаме Дормайя там и един от тези, които стопанисват там базата, се оказа, че една мацка ми се снима в един клип, моя братовчетка. Ама тя някаква много яка, милче, братле, скъпъка на милче. И такъв един момент се прибирам и то ме добавя, братле. Почва да ми пише някакви супер странни неща. Абе, тук имам едно момиче, да го снимате, аз сега съм говорил, тя много правилно си какво. Следващото му изречение. Абе, ти знаеш, че братовчетка ми я познаваш, снимал ти се в клип. И аз коя бе, коя си? Да, знае, много по-зри да кажа. И следващото изречение. Абе, аз знам, че ми братовчетка до мен си ме кефи. Хопеле, разбираш, само тогава всеки път като влеза и усещам някакъв супер налудничев поглед в него, братле, дето не иска да контактува. Колата ми е на ремонт, водната помпа и гренажния ремък са за сменяне и това ще отнеме няколко дни. Затова днес съм пеша. Малко напече слънце. Малко е гадно в този сняг, не обичам да вървя пеша, но това е положението, няма как. Отивам до пощата, защото ми звъннаха, че най-накрая ми е дошъл един от пакетите от Китай. Тъпото на AliExpress ще чакаш около 2 месеца преди да си получиш нещо, защото китайските почти са мега бавни, но пък за сметка на това са безплатни. И така, някакъв трафик тук трябваше да изчакам. И това е падна малко сняг вчера и отново всичко е супер гадно и мокро, тъмън беше изсъхнало. И бяхме решили, че вече ще се затопля времето. Деца каза, бяхме почнали да вадим пролетните дрехи и февруари ни не изненада, но това е типично за февруари. И така, надявам се това обаче да е последния студ, който виждаме, защото е време да почва да се снима навън. Нямам търпение. Свършихме секунд, това бяха задачките за днес. Останалото е висене пред компютъра и обработване на снимки и на видеа. Нека да видим какво са ми пратили по почтата. Имам някаква представа каква е бегла, но все пак да проверим. Да, Китай, както ми казаха. Китай съм поръчал 4 неща. Не знам кой от тези 4 неща е. Всички пристигат с няколко месеца закъснение, което не се знае. Което точно е. Да. Идеално.
плочка за статив Arca Swiss стандарт. Сумата и магазини обиколих в България, защото ми трябваше плочка. Плочката, която се закачва за статива, а не самата плочка, която е върху фотоапарата. Плочките, които са върху фотоапарата, ги има навсякъде за смешни пари, но плочка, чисто статива, много трудно се намира. Никъде нямаше. О, интересно, тук има либелка малка за хоризонтиране. Страхотно. Дори има някакъв преходник за резба, който е идеално. На мен идеята ми е друга. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Само да си взема плочката. Значи, тук го няма винта, щупи се. Всъщност това не е Arca Swiss стандарт, това е някакъв друга по-голяма плочка. Аз искам всичките ми апарати, включително на тази глава, да могат да се закачат, но тази плочка не е съвместима с Arca Swiss. Затова си поръчах нова плочка, която сега ще монтирам тук. Добре. Така. Този блок ще ми трябва за новата глава. И готово. Вече хубавата ми качествена ябълковидна глава, която издържа много килограми, е съвместима с Arca Swiss стандарта. Нека да пробваме все пак. Според мен на него си живее една плочка. Ще трябва да схлапя. Перфектно. Вече всичко е окей.